Истинския лукс да живееш добре не е за страхливци. Щом слушаш това, значи търсиш промяна в живота си. Добре дошъл! Казвам се Десислава Гьошева и в следващите няколко минути ще съм твой домакин. Днес ще научиш коя е следващата стъпка в събирането на информация. Ще разкажа за неограничените възможности, които канадската ни платформа ни дава. Този бизнес промени живота ми, както и на хиляди други хора по света. Защо да избереш мен? Защото аз ще те науча как да станеш собственик на онлайн бизнес, без да имаш предишен опит и без да си IT специалист. Предлагам ти разработена система, която помага и учи обикновените хора да успяват в бизнеса. Ще ти предоставя всичко, за да управляваш свой собствен онлайн бизнес. Ще имаш пълно обучение и подкрепа, за да научиш и внедриш цялата тази система за себе си, за да започнеш да генерираш приходи възможно най-бързо. В същото време ще разполагаш с висококачествени продукти, които ще ти осигурят високи комисионни. И най-важното, няма да правиш директни продажби, защото нашата платформа го прави вместо нас. С възможността, която ти предлагам, можеш да си осигуриш спокойно финансово бъдеще и да се отдадеш спокойно на семейството си, любимите си хобита и друго каквото харесваш. Преди си мислех, че онлайн пространството е само за комуникация с приятели, за разглеждане на Фейсбук, за скролване, но сега знам, че е и място, от което мога да изкарам пари и щом аз мога, можеш и ти. Сега ще ти представя кои сме ние. Нашата канадска платформа е основана през 2016 година. Ползват я стотици хиляди хора на различна възраст от цял свят с различни професии и националности. Те също са били без предишен опит и познания в областта на онлайн бизнеса. Защо си днес тук? Защо още ме слушаш? Причините може да са няколко. Може би не ти достига време за семейството или за любимите ти хора. Може би нямаш достатъчно време и средства за мечтаните почивки. Може би се чувстваш недооценен от работодателя си, който ти плаща толкова, колкото да си платиш сметките или да изкараш месеца. А може би нямаш сигурността за пенсионната си възраст. Най-вероятно познах. И аз съм минала през всичко това. И на теб ти трябва промяна. Най-вероятно си разбрал, че работейки за друг не те води до никъде, а само сбъдва мечтите на работодателя ти вместо твоите. Единственият начин да поемеш контрол над живота си е да работиш за себе си и да си бъдеш сам шеф. Да притежаваш онлайн бизнес е най-добрият, най-бързият, най-лесният начин да работиш за себе си. И това е така, защото интернет и компютрите работят за нас денонощно. Не е възможно човек да работи 24 часа 7 дни в седмицата, но те го могат. Ти решаваш дали да отделиш на бизнеса си 2, 4 или колкото искаш часа на ден и сам разпределяш останалото си време за семейство, хобита, приятели, пътуване. Какво ти предлага нашата канадска платформа? Тя е близка до франчайз, защото получаваш от нея цялата концепция от обучение, продукти до денонощна подкрепа. Но е пък пъти по-евтина. Таксата е $149 заплатени еднократно. И нека бъдем реалисти. Това не е начин за бързо забогатяване. Има огромна разлика между автоматизацията, заложена в основата на нашата платформа, и това да се разчита на някакъв магически бутон и да завалят пари. Няма такова нещо. Аз не обещавам нереални или много бързи доходи, а само бизнес инструменти, които ще работят за теб. За всеки успех са нужни време, усилие, решителност. Предлагам ментор, обучение, система, но в крайна сметка бизнесът си е твой. Ти вървиш в него със свое собствено темпо. Ще имаш подкрепата ми и на нашия екип 24 часа 7 дни в седмицата. Но за успешен бизнес
с реални резултати са нужни усилие, мотивация, целеустременост, дисциплина от твоя страна. Всеки собственик на бизнес в нашата платформа притежава всички бизнес инструменти, гарантиращи успех. Но както във всяка сфера, и при нас има по-успели и по-малко успели хора. И защо това е така? Защото не всеки е самодисциплиниран, за да работи с постоянство и да върши своята част от работата. Но различният тук си ти. Сега нека да поговорим за пари. Мисля, че в наше време всеки има нужда от няколко източника на доход, защото живота е скъп и това не е лукс, а е необходимост. Можеш да промениш перспективата си и да видиш нашата гъвкава професионална възможност. Бизнесът ни е напълно легален. Намирането на правилни продукти или услуги е едно от най-трудните стъпки при стартирането на какъвто и да е бизнес. Ние сме открили продукт, който хората да искат и се разпраща по цял свят от фирмата производител. Работим директно с компанията, която произвежда продуктите, за да може цялата комисионна да остава за собственика на онлайн бизнеса. Компанията, с която си партнираме, дава възможно най-големите комисионни в света на интернет маркетинга. Продуктите ни носят завидни комисионни, но ти не трябва да продаваш козметика, дрехи, препарати, парфюми, хранителни добавки. Не трябва да продаваш каквото и да е. Предоставяме работеща система без директни продажби, защото имаме бизнес инструментите за това. Как да достигнем до качествените клиенти? Имаме качествен продукт, но как да достигнем до хората и да им го представим? Как да достигнем до точните потребители? Социалните медии и платената реклама помагат за това. Получаваш обучение стъпка по стъпка и ще се научиш как да прилагаш маркетинга, за да кажеш на подходящите хора в интернет, че нашата платформа съществува и че е перфектна за този, който желае да стартира онлайн бизнес, но не знае откъде да започне. Следващата стъпка и въпрос е как да превърнем качествените потребители в наши бизнес партньори. Канадската ни платформа ни предоставя автоматизирана система, която работи за нас. Нарича се продажбена фуния. Мога да я опиша като стъпките, през които минава потребителя, докато стане от наш клиент в наш партньор. Тя примахва натиска, както и нуждата да се водят дълги разговори с клиенти. Помага на хората да вземат информирано решение без притеснение. Чрез нея получавате имейл известия от заинтересовани хора, без да правите нищо. Това ние наричаме да работиш по-умно, а не по-усилено. Какво ще получиш, когато се присъединиш? Получаваш персонализиран уебсайт, 24 часа, 7 дни в седмицата менторство, подкрепа, седмични онлайн сесии с най-успелите, обучение достъпно денонощно, лесни уроци стъпка по стъпка и автоматизирани продажби. Още бизнес план и индивидуални бизнес насоки, лесно обучение как да използвате социалните медии и бизнес за бизнес успех. Оставете нашата платформа да управлява продажбите вместо вас. Всичко това получавате срещу $149 заплатени еднократно. Твоята роля ще е да промотираш тази уникална бизнес възможност в социалните платформи. За целта ще използваш бизнес акаунт, а не твой личен. Ще научиш как нашата платформа осигурява финансова свобода. И можеш да пътуваш повече, да работиш от вкъщи или от всяка точка на света. По всяко време ти определяш работното си време. Аз ти предлагам това, но съответно ти имаш и други опции. Можеш да си намериш втора работа, която да отнема от времето ти с семейството и да те води до физическо и емоционално изтощение. И през това съм преминала. Можеш да инвестираш в имоти или криптовалута, което обаче изисква много средства и знание и е много рисково. Можеш да се присъединиш към някой MLM.
но там постоянно притесняваш приятели, роднини, за да продадеш нещо, а и това е вече остаряла система. Има и друг вариант. Физически бизнес, който обаче съм забелязала, че изисква голяма инвестиция и дълго разработване. Мисля, че няма нищо лошо човек да иска нещо повече от живота. Аз съм тук, за да помогна на теб и избора е изцяло твой. Ако решиш да се присъединиш към нас, знай, че ние сме най-голямата бизнес общност от 210 000 души по цял свят към момента, в който правя този запис. Заплащането на таксата от $149 е еднократна, както казах вече няколко пъти. Срещу нея получаваш напътствие от ментор, стратег и достъп до видеа дълги около 2 часа, които ще ти обяснят всичко най-подробно. От продуктите ни до комисионните. Другото уточнение, което трябва да направя, е, че имаш 30 дни, в които да решиш дали това е за теб. Ако решиш да се откажеш, получаваш таксата си, тези пари, които си заплатил, ги получаваш обратно, без да ти се задават въпроси. Стига съответно да не си провел стратегическа среща с коуч, защото времето ни е ценно, толкова, колкото и на нашите експерти, стратези, и те трябва да бъдат компенсирани за това, ако бъде проведена среща с тях. Мисля, че това е справедливо. На тези срещи се обсъжда индивидуално кой е най-добрият старт лично за теб. Регистрирай се на моята страница www.desigyosheva.com, за да започнем заедно. И мисля, че заедно можем повече.